Здравейте, пичове, аз съм Митко, днес нямаме, може би, мисля да е How to 9 епизод, в който ще видите един ерор с бач, с джавата, който излиза Minecraft сервера. Ами, нека започваме. Сега ще ви покажа всъщност какво излиза, за да не гадаем. Значи излиза ето това нещо, само да го намеря. Minecraft сервер. Окей. Да, някой сервер. И нали стартираме си сервер и ни излиза ето това. И какво да правим сега? Вместо да ви пращам, защото бях пратил на един пич един клип там на английски, защото ме... Ще ще му обясня, нали. То всичко си описано подробно. Даже не се говореше в него и, нали, е това опише. Какво да правим сега? Първото нещо, което ще направим, е отиваме в компютър, аз пък. В компютър и промяна на настройките. Значи след това отиваме тук компютър. C. Програмни файлове или програмни файлове 86, там дето ви инсталира на джавата, мен е тук. И търсиме Java, цъкаме на това, bin и после цъкаме тук. И копирай, копираме го това, затваряме го и отиваме тук в разширени. Променливи на средата, това, създай или new там, create new. И пишеме... PATH, PATH, с главни букви, много е важно. Стоеност на променливата и поставяме това нещо, което е, и даваме ОК. Добре, сега пак даваме ОК, чакаме малко и сме готови. Добре, нека видим, да, това беше бързо клипче, нека видим какво е станало. Добре, ето го. Добре, както виждате, става, ето. Само, че тук ще трябва да цъкнем на разреши достъп, разбира се. И ето, както виждате, Minecraft сервера ни се стартирва, сега след малко ще можем да влезем в него. Само да изчакаме, да ни се, ето. Нали, сервера ни е стартиран. Нека да влезем в него, за да видим... Че действам. Да, така. Така. Както виждате, опа, тук понеже снимам и ми цепи малко. Но вие ще извините това. Е, моля да ми се строиме. Така, това беше нашия клип. Благодаря, че гледахте това видео, беше кратко. Но, нали, ще го славам вече в... там, залежете. Ще го славам в... Дескрипшена на клиповете за как се прави сервер и такива глупости. Сървени с плугини, с такива глупости. Значи, благодаря, че гледахте това видео. Мисля, че няма друго на бъл... А, не, всъщност има един пич беше правил. Пак казвам, благодаря, че гледахте това видео. Аз бях Channel Gamer, Channel Mitko, както искате речите. Ами, чао YouTube!